Защо се навел с главата, бе, момче? Я се дигни главата! Знам, че като малък се роди и всички ти викаха, няма да станеш! Няма да станеш футболист! Обаче аз вътре знаех, че го имам! Имам силата! Имам таланта! Имам смелостта! Да стана универсален футболист! И да те е всички треньорщата! А те всички, където приказваха, където мърмореха, на тях високо вдигнат пръст. Защото аз играх с най-добрите футболисти на най-големите стадиони, а те сменят още гуми в България. Затова вярвай в себе си, бори се, скачай, не вярвай на никой друг. Ти си само ти, само ти си силен. Няма по-силен от теб! Затова тази година ти желая да скочиш, да се бориш, да не се отказваш, каквото и да стане, защото всички около тебе, те нямат смелостта. Няма тази смелост. Няма този хъс. Хъс на шампион! Хъс на лъв! Пантера! Хъс на морско куче! Хъс на акула! Затова, бори се, приятелю! Бори се и не се предавай! Аз вярвам в теб! Вярвам в теб! Всичко пред тебе може да постигнеш! Каквото си пожелаеш, може да постигнеш! И без никой да ти казва нещо, трябва да бъдеш дисциплина! Труд! Дисциплина! Труд, дисциплина. Това е решението, приятели мои. Затова ти желая един страхотен манц. И на всички други, кажи им, ти си шампион. Шампион, служи тази тенска, където пише отзаде. Аз съм шампион. И нямам стигане. Успех! Ти желая!